Хора, вие сте с Силко Билко, искам да ви покажа каква огромна шишарка имам. Брат, 29 кг. Вижте, брат. Какво е това? А вижте каква ми расте. Ще да си го сменя. Да се изключи инвентара. Вижте каква ми расте. Ето това е шишарка. Кажете ми какво е това. Шишарка грамаданска буквално. Тази шишарка е взех от там, голямата дед беше в земята. Сега отиваме да видим хаоса. Да снимаме видео в 24 часа на шишарка. Изчакайте сега. Колко струва това? 10 милиона. Аз колко имам? 519 милиарда. Нищо ли? Акция доста, но аз няма да я продавам.